вечер на всички наши гости. Продукция на гласа на старши учител по народно пеене Виолета Щерева, Брисо, Любен Каравел, Плотив. Продукцията има за цел да ви представи народни песни с съпровод на пиано от сборниците на професор доктор Костадин Бораджиев и неговите фолклорни ескизи, част 1, част 2 и сборника Конфери цветя. Също така ще имате възможност да чуете един клавирен аранжимент от сборника Дено с сълзи капали, там са песни никнали на доцент доктор Данка Цветкова с автор Николай Курбанов. Под клавирния съпровод на старши учител по пиано Жени Бораджиева, учениците ще демонстрират уменията си да изпълняват народни песни от различни фолклорни области с съпровод на пиано. С няколко думи бих искала да ви отбележа, че обучението в фолклорния ни музикален профил има изключително много аспекти, на които заслужава да отдадем внимание. То обучава в безценни и широко приложими умения, като се опира на приемствеността, на споделянето на опита, осмисля обучението на учениците, съчетава ползите на общуването и образованието с изкуство, изгражда умения за работа в екип и чувство за принадлежност към музикалната ни общност. Обогатява съзнания, както за миналото, така и за днес, как звучи музиката ни, и ги превръща в посланници, тези наши прекрасни ученици, славца, на пазители на фолклора. Една чудесна училищна инициатива, в която ще ви направим съпричастни в това да чуете и видите младите ни доказани фолклорни таланти. Днес е празник за нас, тъй като срещата с изпълнителите, с истинската публика в новата ни концертна зала е най-желаното място за споделяне на нашето изкуство. Благодарим ви, че сте наши гости и ви желаем приятно гледане, като пристъпим към първото ваше изпълнение. И ако там, където думите не стигат, може песента, нека започнем с нея. Елено Черно. Сборниците фолклорни ескизи изпълнява Аделина Налбантова под съпровода на госпожа Жени Бораджиева. Thank you.
изпълненията на нашите ученици Веселина Йозова, Коля Бангер, Аделина Налбанкова, Меле Керен, Маргарита Василева, Кремена Сакичиева, Кремена Остапова, Мария Недялкова, Мирослава Сърголинска, Елена Виденова, Теодора Бонева, Русица Йотенова, Райна Петрова, Никол Бучевчиев, Георги Лазаров, Антония Христова, Александра Русева, Мария Иванова, Илиан Димитров, Светлана Соколова. За хладивия съпровод и за колегиалната отзивчивост в изработването на тази наша обща музикална среща, заслужени аплодисменти за госпожа Жени Бураджиева. Наши специални гости днес са автора на уникалните сборници, от които прозвучаха толкова красиви аранжименти и песни. Професор доктор Костадин Бураджиев. Директор Лиляна Панайотова. Техническо озвучение Иван Найденов. Също и Мартин Джамбазов за видеозапис. Благодарим, до нови срещи, скъпа публика!